нека да се движим хронологично, въпреки че много още неща ми хрумват така да те попитам. Идваш в София, започва твоята YouTube кариера на английски, Instagram. Instagram. И кои бяха първите залпове, ако мога така да се изразя, на прогрес и първите стъпалца, които ти изкачи, в които вече ти усещаше, че нещата започват да се получават и как ги постигна. Uh, успя ли да ги направиш посредством своята автентичност или по-скоро си търсила чисто рекламни ходове, тип работата с лотовете от преди седмици. И двете. А, значи аз 2018-та си създадох български инстаграм и тогава бях на море. А тогава много ми се искаше да поживея на море. Там наехме апартамент в Слънчев бряг за три седмици. Викам, тук ще съм. И аз съм си сама, нали? Просто хой на плаш, прибирам се. Моя приятел тогава идваше, си тръгваше, защото той си имаше работа. Примерно уикенда идва и аз си стоя там. Няма какво да прави. Викаме, ще започна Инстаграм. И започнах с моя развален български там нещо, някакви постове да пиша. И тогава, може би си спомняш, може би не си спомняш, все още беше възможно да трупаш последователи посредство мас-фоловинг и мас-лайкинг. Да. Да. И си викам, ма, нали? Сега как, как по друг начин? Не знам. Следваш, нали. опа, айде. Да. Последваш. И той имаше специални програми. Където ти още нищо не правиш, просто си слагаш твоя профил Ботове там. Малко. Да, mm -hmm. и той, примерно аз тогава, избирам няколко човека, чиято аудитория искам нали, този бот да следва. И в момента, кой, в който този човек те последва и примерно там мини един ден, бот го отследва. Да. И по този начин аз натрупах първите си 20 000 последователи. 20 000 само с това. Да. За три месеца. Стига, човек. Да, еми защото все пак, нали, аз имах малко различно съдържание, че съм рускиня, е, че, че, писах дълги описания на постове. Другите хора тогава не го правиха. Тогава нямаше сторита. Нищо друго нямаше, само публикации. Само снимки. Да, само снимки, обаче аз ги обработвах с едни пресити в Lightroom, нали? Изглеждаше различно. И на хората им беше интересно. И аз писах някакви неща за себе си, там разсъждения. И те започнаха да ме следват хората, пък и аз, нали, събирах активна аудитория от другите, от които се едно ги привличах. Обаче този метод бързо, нали, свърши, защото просто от самия инстаграм те го забраниха, нали, и ти не можеше да използваш third party там applications. И викам, айде, от тук нататък сме сами вече. И така, нали, лека по лека продължавах пак да качвам, да ангажирам моята аудитория, някакви там първите колаборации, трето, пето, пък 2018 ти да си с нали, от 20 000 последователи, вече изглеждаш интересно за някакви брандове. Тогава все още не беше толкова, нали, а, толкова развито и нямаше толкова много брандове, но... Смята и за 5 години колко се е променила реалността. Направо, брутално. И аз се представям какво ще стане след още 5, защото... Чувал съм, че нещата при нас се случват с може би няколко години лак от нещата в Западна Европа. Т.е. трябва да гледаме как е на Запад, за да видим как ще се случи тук. Аз точно това правя. Какви са последните тенденции? Я кажи сега. Еми, ето точно да създаваш твоите продукти и да си продаваш твоята експертност, да обучаваш хората, нали? да преминаваш от към това само да рекламираш. Ей, вижте, каква готина чашка. Тази да чашка Сега... само да ти кажа, че е на Клуб Лъв. Виждам, това да. е, е, моята, е моята, нашата общност, така да се каже, на хора, които сме събрани в Дискорд е, и а -а -а. смея да твърдя, се водим от едни и същи морални принципи и устои. Ела в Клуб Лъв. Съюз на будни, адекватни, интелигентни и непримирими хора, на които им пука за България и знаят, че ще я променят. Ексклюзивно съдържание към всяко видео. Специална затворена група в Дискорд с онлайн събития и дискусии всяка седмица. За да се развиваме заедно и да сме процент по-добри всеки ден. Срещи на живо с мен, срещи на живо и с гост лектори. Тук сме за да те дръпнем нагоре и нашата общност е тук, за да остане. Ела в отбора. Специално за участниците в Клуб Плъв Нашата дискорд група В която ставаме процент по-добри Можете да видите и ексклюзивни моменти От разговора ми с Виктория Капитонова Така че ела в Клуб Плъв Не мога да живея без грандиозна цел В ценност система на жените Които идват на, на твоите курсове Парите на кое ниво стоят? събуждам се и аз него примерно го поглеждам и не ми до него. Аз се към извинявай, аз трябва, нали, тук аз имам работа. При мен са точно тези жени, които не искат да бъдат зависими от мъжете си. Ах, много добре го позиционира. Мен ме е любопитно, какви инвестиции правиш? Човека до теб не е всеизвестен, т.е. не го показваш. Има ли някаква причина за това? И не съм започнал да продавам своята експертност, независимо, че съм актьор, но мисля, че е крайно време и аз да стартирам някакъв курс за това как да не припаднем на сцена или нещо подобно. Човек, това ще да е просто топ, защото и аз лично бих се записал за нещо, което да е онлайн, което е много добре поднесено, което да не ме изисква да ходя в три месеца някъде да се обучавам, а най-важните неща, някакви практически задачи и точно както ти казваш да ни предпадаме, защото първият проблем, който имат почти всички, аз се пресявам да си показвам да говоря пред камерата. Mm -hmm. Ама то без то това не може, нали? То, това си е първата стъпка. И ако ти можеш да решиш този проблем на тези хора, те освен, че са ти много благодарни и ти ще си изкарваш нали, допълнителни пари, ти ще си полезен. И аз смятам, че наистина нали, една от най-важните ни цели, е да споделяме това, което на нас много добре не се получава и да се опитваме да покажем на другите как те могат да го постигнат. Общо mm -hmm. аз правя това. То, да, аз точно това следя. Следя тенденции. Аз знам, нали, какво, примерно, е било модерно преди една година в uh, Западна Европа и въобще като цяло в чужбина, преди две, преди три. Даже с наргилетата, когато аз дойдох да в България, тук все още нямаше никакви тютюни, нищо. Имаше един единствен един, тютюн. В Русия вече беше нещо... Пфф, сега тук го виждам. Тук да. вече има различни и такива, и такива, и тютюни, и самите е Още ли са популярни, бе, човек? Аз не съм пушил сигурно от студент от 10 години. А, популярни са, да. Популярни са и вече, нали, наистина има за какво да са популярни, защото станаха много по-качествени, много по-вкусни. Тогава... Те са из витамини вече, сигурно. Ми, скоро може и да стана, да ти кажа. <сък> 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 да, като нищо. Та, още заето, да, просто... Виждаш какво се случва нали, навънка и го прилагаш и си го адаптираш тук. Само, че тук все още, нали, тъй като ти изглеждаш малко като от бъдеще, идваш и казваш, сега тук с тия лотове. Какво за лотове? Какви са тия лотове? Аз това дума не съм чувал. И да, само, че в Русия вече един лот струва милион рубли, 5 милиона, 6 милиона рубли. Конкретно цаката с лотовете е взел от Русия. Да, там е... Толкова скъпи лотове. Всичко същото нещо. Аз взех даже, а, погледнах 6-7 човека и взех това, което аз мога да продавам, нали, като моите лотове. От този това, от този това. Ма всички го правим. Той няма как. Всичко е правено, първо правило. И второ правило, ако ще вземеш нещо, трябва да дадеш и собствената си окраска, защото просто е, да. да го да го краднеш, ще е, спиш да. същото като с бели конци. 100%, но те основно всички продават реклама и всички в Русия, примерно аз тъй като гледам нали, предимно руски блогери, осъзнават наистина колко е готино да вземеш такъв тип реклама, защото това не е просто нали, стандартната инфлуенсърска реклама, това си си е реклама за лични профили. А пък ние тук в България все още не разбираме това, че личните профили трябва да се развиват и затова така се възприема нали, неадекватно, се едно как така толкова ще струва. Еми да, толкова ще струва, защото в крайна сметка ти ако разбираш от това нещо, ти можеш веднага да си избиеш парите, остави да и ги избиеш, ти можеш да ги приумножиш. Факт. Какви, какви бяха цените, ако е удобно да ми припомниш на тези лотове? Да ги изкоментираме. Колко беше да. брънча, колко беше другото. Mm -hmm. Значи брънча беше 500 лева. Като ако разбира се. се в него? Като разбира се. <laughs> идваш... яйца по Бенедикт. Яйца да. по Бенедикт, там, където си искаш, си поръчваш, нали, можеш да имаш нещо като консултация на живо. И ме питаш, нали, особен... Идеята е, примерно, ти си идваш при мен и казваш, Виктория, ти имаш нали, последователи. Аз имам последователи. Обаче аз имам нужда от трафик. А трафик от, нали, от нови хора в твоя профил, особено примерно, когато имаш а, продажби на нещо, е много важен, защото ти иначе аз съм предложила моя продукт 300 пъти на моите 150 хиляди души. Сред тях вече няма тези, които искат да го купуват. Аз имам нужда от нови хора, да, които да разберат. да пирамидата така да оцелее, трябва винаги до нови хора да. Ми да, да, да в крайна сметка маркетинг. Така, и, да. и точно за да може примерно. Да кажем, ти си човека, който иска да дойде на този бранч, просто за да не е нали, някаква тъпа реклама, ние ще се видим с тебе, ние ще го обсъдим, ние ще хапнем, и аз ще заснема стори с, за, за теб с теб, и хората ще последват, и ти ако си достатъчно нали, смарт, на това стори ти ще направиш нещо, което да привлече Ча, аз хора. А, сега го разбрах, значи, брънчът включва качване на стори с конкретния човек. Да, те аз го казах. Ама не е решерване. Не е решерване. Директно си го да, здравейте, и вижте той говори, който... е, вижте Еди аз съм Еди да. си, ако мога ме последвате. Не сега мога ме последвате. Ама премер... човек това наистина е хитро, защото хората не виждат цялата услуга в това нещо, защото те си представят, нали, ей, по Бенедикт 500 лева. Ами не, то, това си е просто реклама. Просто Ти си реклама. Продаваш... За 500 лева къде ще намериш реклама? В моят профил няма реклама на 500 лева. Не, не, <рък> Добре, съдейки по това, което аз изисквам нали, от а, бъдещи рекламодатели, бих казал, че, че е добра цената. Даже си ниска, това ти казвам. Аз сега за друго ще ти кажа. Примерно 24-часа лот, нали, който беше само за жени. И даже първото стори беше най-добрите приятелки за 24 часа. Направо ги предупчваш от сторите. Да. Постове. Да. Какво се включва в 24? -ката? Аз утре ще ходя да, да правя Сериозно? този лод. Да. Колко души, ако е удобен въпрос, са се записали на 24? -ката? По принцип аз исках да има само едно място. Но имам две чове... два човека, а, които са се записали в различни дни. Колко с... беше 24? -ката? 3000. Въх. Ама слушай сега. Ти превърташ играта. Ама слушай сега. Ти, ти мислиш, добро, че, че аз с нещо ще остана в крайна сметка. Аз вече запазих и за второто момиче, и за а, утре момиче. Запазвам две стаи. Две стаи са ми почти 1000 лева. Така че остават две. Освен това, ние ще ходим на спато, ние ще ядеме, ние ще пиеме. Аз мисля, че съм на минус. Няма да си на минус, защото ами, а... ти си така си направила сметката, че да не си на минус, но сега вече го разбрах.